Здравейте, аз съм Шерок Хексик, както виждате не си играме GTA 5 синглплеер. И да, сутринта имаше някакви реакции, понеже сте свикнали да гледате GTA сутринта. Но понеже имаше някакъв шибан апдейт, аз много мразя апдейтите. Независимо дали са хубави или не, мразя апдейтите. И поради тази причина GTA-ката не искаше ми тръгне с модове, понеже скрипт хукът не беше подготвен за този апдейт и съответно трябваше да изчакам до този момент, в който излезна. Именно в момента е 1:40. Тъй, че в момента си имаме и Native тренера си добавих, понеже знаете преди това бях си го изтрил без да искам. И малко ми правеше проблеми, понеже нямах God мод и такива други простики. Една мода днес, който ще разгледаме, се казва Police Mod. Именно, както сте разбрали, свързане с полиция. Модът се активира с F3, линк към него ще има в описанието, както винаги. И да видим да си реквестаме някакъв vehicle. Добре. Мисля, че ще бъдем с мотор, защото... Вау! Директно ми го създава. Има и Snow и... дайте хора да разгледаме всичките, понеже... Не ги знам абсолютно всичките обикновена. Buffalo, която я знаеме. Тази. Тази пък не съм я виждал. Да, моторчето... Snowy. Охо, как го спаунах. Пак Snowy. Мали, това на нищо не прилича. Това е за вече спецотряда по-спешното. Опс. И рейнджера, който всички знаеме. Добре, както казах, аз съм си на моторчето. Тъй че няма да реквествам партнер, понеже не искам да имам партньори. Виждате на картата как се отбелязват. Също така, докато сте полицай, не може да ви подгони полиция, понеже вие сте полицаи. Така, да видим сега първо какъв полицай обаче да се направим. Ще разгледаме всичките, понеже са интересни. Мел. Обикновен, мисля, че полицай. Я да видим как изглежда, бе. Дават ни оръжията даже. Вау. Я да се качиме на моторчето да видим как ще изглеждаме. Чайте да смениме камера. Не искам да е максимално близо. Е така. Вижте го, бръм и... Бах ти полицайчето, добре. Да видим как е като жена. Вау, жена, до сега не съм забелязвал полицайки. Ама няма значение. Highway, вау. Тия са на магистралата. Защо са им такива бутуши, бе? Майко, те ще замръзнат. Snow! Хо-хо! Тук вече сериозно мога да се изпотия. Шериф! Жена шериф. Шерифка. Вау. Рейнджър. Аз ще бъда рейнджър сигурно. Не знам. Жена рейнджърка. Такъв, който пази затвора. О, не, аз ще бъда слат. Любимите ми. Слатовете. И обикновени фип офисъри или по-скоро може да се каже нещо като бодигардове, които ви пазят. Аз както кажа ще бъда слат. Ще реквестиме и някакъв партнер да ни помага. Даже мога да си избирам. Нека и той бъде слат. Приятел. Защо така лагва, бе? Не, оправи се, добре. Опа. Малко понякога не иска да го такова. Хора, не натискайте. Ето тази. Добре, то мода мисля, че се изключи. Понеже не мога да го включа, така че ще се наложи бърз рестарт на играта. Вау, пак тук ни пуска, много хубаво. И пак тази жена тук нещо ми се караше. Ама този път ще ни разбия. Майкъл, enough time, знай името. Добре, тя няма ли да умре, бе? What the fuck, хора? Не ме дава да я стрелна. Мине, че ще бяга. Пак ти животното. Добре, хора. Не натискайте Place Object. Ще се прецакате жестоко. Виждате играта преди крашна. Така, вече сме полицай. Реквестваме си байкчето. Реквестваме си партнер, който път ще бъде Фис офисър.
FIP офисър. Само къде ми е? Жестоко! Пазете ме, хора, минавам. Добре, няма мъртви, супер. Омага, понеже обърках бутона и накрая страх и без искам, понеже обърках бутона, така. Добре, сега какво става, бе? Защо така се бъгва? Ама... Така, има няколко обаждания. Понеже другите хора няма да тръгнат с мене, нямам идея защо. Аз тръгвам. Време е да се включим в действието, хора. На няколко мили от мене става престъпление жестоко. Трябва да се намесвам. Да знам малко правосъдие. Пазете се. Пази се, бе, ти полицай ли ще убиваш? Момент. Мали имаш късмет, че нямам други оръжия. Тъпи хора. Умирайте. Аз съм полицай. Трябва да раздавам правосъдие. Къде беше, бе? Да. Добре, тия там белите ли са? И какво сега трябва да скачам във водата? Минавам от тука. Отвори се. Ама трябва ли да плувам, бе? Ти с тия мисии даже и да плувам. Той трябва да бъде някъде тука, да си извара жопното нощите. Добре, аз тука нищо не виждам освен риба. Та риба ли е виновна? What the fuck? Къде ще изчезнаха тия хора, бе? Освен да се сваля фишинг мода пак и да започна да ги лова тия хора. Аз съм с радиостанция, а не това е нож в ръка. Има ли някой? О, господи, тия се измъкнаха. Хора, първата мисия е фейл. Измъкнаха ми се, не знам как. Тия са много добри. То моята кола е толкова хубава, че нямам думи. Police bike. Така, да ги зарежеме тия, да си вземе ново. Да видим, например, ей това. Който е малко по-далеч, но мисля, че си заслужава плячката. Отвори се сезам. Така. Ох. Минаваме напряко, за да стигнем по-бързо. Опа. Май да беше най-добрия избор от тук да минавам. О, зайци. Опа. Това май да беше никак добър избор. Това проклето нещо не може да се дигне на задна. Време. Request. Качвай се. Опа. Включих 1000 неща едновременно. Пали. Защо два, бе? Чайте, то сега ще ми иска ново такова. Ето ги. Това стреля ли нещо? Не. О, не. Той телепортира ли се или изкочи оттам? Виждам го. Виждам го. Време за катапулт. Бързо. Бързо. Спецотряд, бързо. Давай, фаркали се по-бързо. Не така, бе. Хвърляй се. О, господи мистър полицай.
По-бързо! По-бързо! Ето го! Изтрил съм си Спайдермен мода, иначе... Горе ръцете! What? What the fuck, човека? Това е така каска, бе. Това ми бърка в очите, бе. Омага. Тия полицаи как гледат? Брат! Мерси за новата кола, брат! И сега какво да го направя тоя? Какво да го направя? Аз съм полицай, трябва да го прибера в затвора, но той е мъртъв. Махай се тук, пречи на операцията, бе. Добре, трябва някакво да го качиме в колата. Please somebody. Така. Приятел, чай ще ми изгадиш приятелчето. Няма, що затвориха си двете врати. Така. Не бе, кой е викал пожарна? По дяволите. Стой. Така. Това ми помогли, бе, приятел. Трябва да го качиме. Не. Господи, затворих вратата. Ох, този труп, къде да го разкарам? Знаеш какво, приятел? С Богом. Няма кой да се занимава да те маха от тука. Ти сам ще изчезнеш. Може още да си там, ама това мен не ме интересува. Мерси за работа кола, помежду другото. Инферноса. Супер кола. Мисля друга мисия. Ох, бе! Кой кара толкова некадърно? Да, значи, полицайите си имат хубава работа. Крадат коли от хората, когато си поискат. Убиват ги накрая. И готово. Те не са виновни, те са полицаи, вършат си работата. Заплашили са ги. За самозащита трябва да ги убият само. Какво толкова? И след това с този Инфернус си се пърлят по улиците. Интересно, че даже и с тази кола ми дава да си ми дам такива неща. Добре. Този тук окръг някъде без засечен човек. Но не се знае къде е. Всъщност стана фабич. Ти ли бе? Ти ли бе? Кой те стреля, бе? Убиецът бе убит от друг убиец. Интересно. Как стана това? Да няма доказателства, че те убил другия. Да го спаса него, да го избавят, да не го сложат него в затвора. На мен няма какво ми каже, така че дайте аз да те разстрелям мъничко. И стига толкова. Да, остави тук да не си ги убиват пак ти. И аз съм ги убил. Ама аз те спасявам. Сериозно? Намушкахте в бедрото и ти умря. С розова коса, пак отдолу с черно. Това е тази мода, бе. Виждате къде съм я наръгал. Точно в бедрото някъде. Отдолу. И тя умря от това. Браво на нея. Ако я наръгам в лицето, дали ще й направя рана в лицето, бе? Оф, аз я ударих в лицето. По-скоро я направих да изглежда като мумия. Рънах я във врата и... Не, няма рана във врата. Лошо. Главата. Не, няма рана. Добре. Ами... Ако с АВП-то я гръмна от такава... Айде, АВП. Да я скопна. Опа. Чакайте. Ако... Завърти се, бе. Ако те скопна... Нищо. Ей така прави.
И нищо, ушето. Добре, как няма да ти откъсна ушето с АВП, бе? Какви сте уши? Хората взима някаква много здрава химията и патрони даже издържа. Една до главата като възглавница, от другата страна, между краката. Тук от тая страна. Охо, как го ръгнах отдолу. Тука... Не трябва да има свидетели. Имаше свидетели, ама... Да речем, че не са чули. Той вече ще ме репортне в полицията. Не трябва да се прибира жив. Край, прибра се. Хора, аз трябва да се чупам. И това ще бъде всичко този клип. Надявам се този мод да ви е харесал. Ако е така, може да си го свалите, да свинавате мисли, да крадете коли като мене и да си правите каквото си искате. Това е всичко от мен. Чао, чао.